И здравейте хора, ние сме FNF TV и днес в това видео играем Minecraft и евент. С мен. Какво трябва да правим, къде си? Просто отиваш при летящия човек и се опитваш да вземеш айтемите. Летящия човек. Вижди летящи хора. Където са всички блъскавицата, опитваш да вземеш какво може. Взех някаква книга. Супер, вземай какво може без да вземеш. Просто взимай. Enchantment. За сега нищо не съм. Аз просто скачам. Скачи, за да вземеш всеки айтеми. Това е евент. Уау, бати Това е евент. сигурно. Това е евент, който някога. Само гледам. Който някой изобщо съм гледал. И не знам, не съм виждал. Взех някакви 16 блока. Супер, не спирай. Виж, докато има айтеми, си ги взимай. Аз вече съм 25 лево. Аз съм 11. А тук има пушани. Взех пушани някакви. Той не дропва с айтеми, който трябва да вземеш тия айтеми. Да си за тебе. Аз се напълних. Щом вземеш някакъв айтем, си е за тебе. Аз съм поле. Представиш нещата, да имаш място. Къде е Ender Chest? Ето ми го Ender Chest. Аз имам. И да, аз не. Това не ми трябва. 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 Качайте! Има ли луди? Ей, те май свърши. Взех емералд блок. Човек, взех емералд блок. Къде си? О, ти дряме, че е свършил. Къде си, бе? О, взех и... Сега ще има и диамантни панталонки. Какво пише това? За какво е? Човек, взех диамантни панталонки. Аз взех Limestone Glasses. Имам и Dark Prisma Rime. Какви са тези секунди да броят? Чакай, като почнеш ще получиш същия евент, като същия секунди. Аз качам. Човек, аз в момента се опитам да взема диамантена каска, протектен дембрей. Не знам, ще видиш кога като почне. Качай! Човек на мен свърши. Аз нямах място в инвентара, what the fuck. Свърши ли? Мисля, че да, аз нямах място в инвентара, много яко се прецака. Аз взех... Ого, аз взех Sharpness 2 и Unbreaking 1 имам. Супер, това е много хубаво. Ти къде си? Вътре в мелето съм още, ако дадат айта. Ела да се телепортнем у нас. Чакай, това не знам дали е свършил. Аз си казвам на първи евент. Къде си? Аз не те виждам, по едно време те бях видял. Не се ври в това, че убие. Това е админ. Ма човек, къде си? Чакай, в мелето съм, успокой си, да не ме виждаш, аз съм си там и се опитам да виждам. Тя май евента свърши между другото. Да, то свърши. Аз да сходя да се такова. Чакай, не дей да се повърташ, докато не... Да, хора, това е Виктор Янков. Канала му е Виктор. Как беше, бе? Ще има линк в описанието. Виктор, да? Не се турмо, ще има линк в описанието. Канала на FQTV. Нали го казвам правилно? Не, FNF TV. FNFGTV. Аз телепортвам. Ами аз се телепортвам. Как беше сега? Как беше това за телепорта? Плод ми хубаво. Да. Първо нямаме да чест. Трябва да си взема дървото. Пак. Така, какво е това? Първия бонус. Евента, нали ти как че не е свършил? Имаш ли някакви блокове? Чакай си блокове. Аз обработвам планковете. Аз си обработих, но искам да си крафвам още малко често. Чакай, ще махна вълната. Нещо ли правиш? Да, бе, да си стой, аз искам да съм пълен. Създание беше първото друго парти и просто не бяхме подготвени. Бяхме с пълни инвентари, което беше просто безсмислено, ама... Да. Да, много трудно. Следващия път поне ще знаем, защото това ни беше първия. Чай са, ще си метна дърво, то се надявам да си остане така тук. И седи спомня си известно време на това дърво, всякъде може да си седне дърво. Не, да се направя крафтинг тейбъл. Но, мисля, че може да го ползваш на моя лар. Се тая. И аз да си имам. Аз си трябва да ви се въря, ама не точно това. Окей, трябва да си крафна още един чест. Тук ако стигна. Аз ще направя два честа. Чека, аз да не знам как се крафта чест. Бъркам крафтинг рецептата на чест.
Seriously? Не, просто без искам сложих дърво. Просто така се го казвам, иначе наистина. Аз знам как се крафти честове. Окей, сега просто изпразваш и тук ще сложим крафтинг тейбъла, тук ще сложим фърнес. Имам ли камък? С това камък ми е много любопитно, ако се получи, не се получава. Нямам камък да си крафя една печка. Аз имам стон брикове. Стон брикове навърши трябва. И как ще взимаме камък? Надолу трябва да купаме ли? Не, това са лакове, тях не можеш да купаш. Ще вземем камък. Ще видиш. Често сложи, бе. Сега се изпразни, никой няма ти вземе айтемите, които си честа, така. Колко често сложи? Много. Знаеш колко ще трябва неща да сторваш. Какво пише? Втория бос ще е победен. Първия бос. Окей. Не се махахме. Сега сметка... Къде да знам? Там клиповете ще бъдат мънички и кратки, така че Ива взима и това ключовете. Те са ми в ендърчест, така че ти ми опиши на коня, че става спаун. Аз изпратим всичко само с инвентарито и ключи в него. Да. Аз дори си останах седите сам. Погрешка. Аз не. Напиши на коня, че става спаун. И отново сме тук. Окей, и просто го отвори. Като не кликнеш. Какво направи, бе? Чакай де. Ето по честа. Чакай много де. А ти трябва да си избереш. Така ли? Чакай малко, не знам. Падна ми се спаунер, скелетен спаунер. Падна ми се $2500. Паднаха ми се 20 MMO points. Това е много яко. И още 40 MH поинтове. Скоро ще мога да си купа, между другото, АК. Чакай, пази сега да отворя. Скоро ще мога да си купа АК. Сега чакай. Иво, и сега да си бъдат тези честове и като си клекнал ги отвари. Що като си клекнал? Всички ли се отвориха? Всички се отварят. Трябва да си клекнал и да ги отвориш. Еми, то всички какво се получа. MMO. В последния чест ще се падне скелетон спаунер. Супер. Сега скелетон спаунер. И сега тези неща, скелетон спаунерите на нашия лайк ще ги поставим и ще си фармим ресурси. Ама чакайте, още сос. Не свършвай клипа. Само го паузирай. Окей, хора, ще след малко. Да, Димон Крафт 725. Сега, I am not a robot, нали? Да. И Волт. Сега чакай, селектам, какво беше? Аз билборд, трябва да селектна всички картини. С билборд, съвери. На мен ми е за Storefront. Добре, и Волт съм. Трябва да съм пишу за него, нали? Да, и сега какво става? Ама, и сега ще даде тук. И сега да връщам с Майнкрафт и... Чакай, бутник. I'm not a robot. Аз чува, що не мога да пиша главно бъд, защото вместо да тръсна чисто... Storefront. Магазин. Магазин. Very. Yay. Click here to send your vote. Така, this a new Bulgarian. Добре, такова го. И сега, за всички линкове така трябва да вотнеш. И като вотнеш, правя сметка ти ще имаш много ключ. Аз съм снимал. Аз съм си го снимал на пауза. Това сега ще не мисля за някакви по-интересанти. Това точно те ще ти не знаеш как да спеш на един клип на пауза. Ей. Сега съм е. Cast my vote. Тук даже не трябва да си... Аз съм успял да вотна за 2 пъти. Окей, аз вотнах 3 пъти. Сега ще вотна за 4 1. 207 трябва да бъде тук. Minecraft name. Ей, аз... Защо? И това ще бъде края на клипа. Благодаря, че бяхте с нас. Ние бяхме FNFG TV. Той беше Виктор Крафт и до нови срещи.